9 седмица. Маля... Аржентина! Меси! И здравейте хора! Ние сме Ники, И Влади. БГ и официално днес завръщаме пак опенинга на Matfoot 26. Нали така? Да. Официално го завръщаме. Не сме качвали от много време на Matfoot. Никой не писа коментари да играем, ама ние си я цъкаме, защото нас не кефи. Имаме пакети. Да. Трябва да ги изброим колко са. И преди да започнем, харесайте видеото, абонирайте с Кабанка, споделете, напишете какво искате да играем. И гледайте предното видео на Грани, което сме правили, защото това Беше доста готино. Да. И вика направо започваме с пакетите, няма друго какво да събавим. Само да видя къде са. Стор. Ето тук ще имаме, че отвориме някакви. Ще купим. И имаме доста бая. И дай да изберем колко е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 25 пакета. Те са по няколко, примерно Да. са 6. Да. И това, че Това ще бъде голям дълго. опенинг. Да, голям опенинг и направо да започваме. Айде, ще се менкаме. Ето това са нашите кошмари, ако помните през миналите години. Чернилката. Карта. Чернилката, да, бе. Негарите. То ти... Опа, на Влади е нокаут. Нокаут, локаут. Аз пък то ти нокаут. Англия? Как беше това, бе? Аз по Кимич не е от Англия, бе. Хари Кейн! Хари Кейн! Уу! Кейн! Окей, започваме бурно. Се радвам. Добре, да. Добре. Следващия пакет. Трънци. Оп, още пакет ни даде. Ще Опа, ти умра. трябваше ти да отвориш. Ама дай се. Какво да Точно по е? ушите. Дай, почваме. Вън рандом. Локаут! Локаут ли ска? Мгм. Точно да! Не видих я. Как беше това, бе? Съм си флекс голям, добре. Тия, които са гледали Или Португалия, въпроси, Испания. Охо, ма деше да е тоти, да, аз съм. Локаут, ама не е тоти. Не, Испания? Олига. Алуминиум? А не, Хиро е. РВ. Арби, бе. Ома! Това е Хиро! Това е Хиро. Какво е това хиро, бе, човек? Не знам, неки такива, ясно, не ги знам. Нищо. Отново локаут. Добре, какви сте картички? Бразилия! Неймар! Какъв Пак е това хиро. Не. Отново РВ. Да, пак е Хиро. 90 Майкън. Как гледа? Добре. Вали ще му отрежа език. What the fuck is this? Ще да кажа куку. La кун. Икона! Добре! Right back. Дай, последния. Чернилка. Аз го предикнах! Баба Кин! Банга. Добре, Кин. Какъв този за първи път го чувам? Спешъл пак. Спешъл пак. Пак спе. Вижте с калибре. Фу, бля. Жена. Ти си. Сега ме жена ще се падне. Тръвки. Игор Тияго. Не гора. Ох, тия черни карти. Вадима Копаха изява. Вадима Пак е Кошмарович. черна, бе. Почнали сме от сега и... Локаут най-сетне! Чистия е. Франция! СТ! Париж! Ембапе! Трансформърс. Уирей. Урина. Брр. Два рандома. Локаут? Кое това, бе? Босния. Каповерде, бе, брат. Дай, мае... Каповер да вика. Бузиня. Катин дун. Не. Давай, че съм. 89 плюс. Както аз ще успит, казва. И ко? Уругвай? Унгария, бре.
Добре! Пускаш. Пускаш. Ще го пъща в Fortnite. Аре! Мале, ще ми свърши Локав, въздуха. Уругвай! Варди! Какво? Айе! То се е вербай. Френч Три рандома. Коройта. Манчестър Сити. Аз викам Франция. Йо! Аз викам Франция на Манчестър. Правим извъни маняк, чакай. Хора, продължаваме. Спешъл. На Манчестър Сити викам Франция. USA. United States of America. Кина е това, бре? Лавентос! Левет. Как са хили? Ай, па същата карта. Са па Лавентос. Че... О, да. Испания. Америка. Адидас. Локаут. Бундеслига, лигата на конференциите. БФС. Бундеслига. Ерем. Бернандес Силва. Дай, това има на Android логото. Ди. Бетон. Продължаваме. Андроид. Канада. Канада от Камада, разбираш ли? Айде, давай, бе. Черния смърт. Да Винчи. Игаме. Айде, почваме с тия вече с по-епик пакетите. Португалия. Алнасър. Айде! Пакваме Роналдо. Пеналдо, бе. 9 стига, бе. Айде, отваряме. 9-3. Тоти. Бразил! Неймар. Винисиус. Рафиня. Рафини. Айде! Су! Рафиня. Охо. Петрам дома. Е, тук почва вече и яката. Давай. Там. Чипет. Тоти. Тоти! Каква държава? Игерия. РССЛ. Сием. Ембапе! Сангаре! Димапу. Какво? Зола. Зу. Зопа. Икона. Светкавица. Аржентина. Марадона. Не, Марадона. Марадона! Айде! Майко! Марадона! 9-6! Мале! Добрата карта! Марадона 9-6! Зато паква на най-добрата карта. Марадона 9-6, хора! Мале! Мале! Марадона 9-6! Хамшик. Марадона 9-6! Мале! Почваме. Колумбия. Бра. Нали Колумбия това? Да. Нали? Да. CDM 9-6. 9-4 Риос! Добре. Охо, това трябва да го отворим. Връщаме след рекламата. Айде хора, взехме и другия пакет. Да, охо! Това. 8 рам дома. Не. О! Австрия? Австралия.
Австралия. А? Кангар. Чай. Тук може да има карти. Опа! Петица. Окей. Това пак не беше Да. Как бе? Оле! Икона! Англия! А, не, какъв този бре? Браво, бе! О, 9-6, о, гад! Мале, какви карти? Бе, кой? Марадона 9-6, Овен 9-6, имаше и Роналдо, Рафиня. Мале. Айде, тук има сега 5%. Стеген. Да. Добри год карти. Лука. Год карти. Франция. Уминям. Що вика? Франция. Уминемал. Уминямал! Уминемал! Черната чернилка. О май гот. Уминямал, мале. Кой ме уминямал? Мария, колко? Не, сега почваме сега малко така. И... Черни. Говори си постър. Черни. Не точно черна картичка. Дай. Аре. What the fuck is happening here? Дако. Гъп. Добре. Сам чуш. Добре. Дебройне. Казмир. Бързи. Че Неймар отпадна. Охо, сега тия тука трите. Пишите за кой сте на световното. Да. Давай. Локаут, мале. Локаут. Нещо голямо. Зелена карта. Уругвай. Икона. Май сещам кой е това. Суарес. Не. Суарес е икона. 9-4 Гименес. 9-4 Гименес. Добре. Не, това беше много добър. Неочаквано. Давай. Да. Спешъл картичка. Икона. Вы? А не? Италия? Италия. Икона! 9-4 Бадио! Айде, бе! Багио или Бадио? Багио, айде! И сега... Най-очакваната карта! 9 седмица. Мале. Аржентина! Меси! Айде, бе, Меси! Айде, Меси, бате! Козата! Помните ли миналото видео Меси 9-7? Да. Лилава картичка някаква. Б. А, това от новите! Така. Само че... О, мага, човек. Меси! Моля, Меси! Красавец! Мале! Имаме и от тук. Продължаваме, сега... Айде, от това ще пробваме. Мале хора, Меси ни даде. Икона! Италия. Сега гледаш същия. Бадио! Само че по-слабата му карта. Да. А, Аз така същия ще се падне. Давай. Мале, Меси, брат. Тоти. Тоти? Вратара. Бррр. Какъв си ти е? Да. Барбекю. Фех. Връщаме се след рекламата за този пакет. Да. Айде хора, връщаме се от това. Ма не бе, не. Давай. Тоти. Тоти! Англия! Англия! Белингъм. Университет. What in the... Суши? Връщаме се и след тая реклама. Почваме. Връщаме се. Давай. 9 рандома. X9. Какви 9 рандома, бе, маленка? Да, бе, да ти 9 Колумбия. рандом карти. Не бе, какво беше това Сенегал? Гуге!
Гай. Гугу Гай. Гага. Woo! Not bad. Shrike is mine. Кида. Какво говориш, бе? Айде отваряме и това. 9-2 до 9-8. 9-6. Теглиш Неймар. Шампионска лига Испания. Барса! Пак Ламин Ямал! Педри! А ти нападати! Добре, това е окей. Що ме ще да не съм толкова сочарован? Еми хора, дай ще отворим от тук някакви пакети, пък какво да направим. Аре! Да, тя не си строят. Имаме 9. Имаме 9. Връщаме се като го отворим. Така хора, айде. Последния пакет за това видео. Двамата. Тоти. Пак. Франция. Ембапе! Костелуца! ЕСТ. Париж. Ембап. О, малко е! Майклан. Майклан. Да, Добре. той не е зле. Той не е зле. Не е за. Браво! Водка. Водка. Добре. Любов. Хора, това беше от нас. Да не хареса. Дано да ви хареса видеото. Ако ви хареса, се абонирайте с камбанка, лайкнете го, споделете го и пишете в коментар какво да правим. И други откачени видео да правим. Това беше от нас. До следващия път и чао! Чао!